може и така да се каже, имайки предвид колко много сме изкупили. Може би някои си спомнят миналата година, тук на това място аз изпаднам в особени настроения. Дано ми позволите и сега две думи да кажа. Много ви моля, не сменяйте Хачо Бояджиев още няколко години. Ще кажа защо, за тези, които се учудват. Заедно с тази, която всъщност е най-големия мъж на телевизията, Нери Терзиева, и с Петко Георгиев и ред други наивници, сме решили да направим една доста по-друга телевизия. А за по-подходящ конкурент от Хачо Бояджиев ние не можем и да мечтаем. Впрочем, той плика бил отворен, но какво да се прави? Аз съм завършил ВИФ, знаете, втория ветеринарен институт. Чета. Годишната награда на Националната Куко академия за куко принос към развитието на медиите в България през 1993 година се присъжда на господин Петю Блъсков.